Уважаеми дами и господа, с тази пресконференция искам да сложа началото на кампанията по превенция на домовите кражби. Аз се казвам Андрей Сапунджиев и съм председател на Национален съюз на ключарите в България. Съюза на ключарите съществува вече 32 години. От самото се основаване сме членове на Европейския съюз на ключарите, по-късно на Национална занаятчийска камара. Последните години членуваме и в Българска стопанска камара. Основни цели на Съюза са както да обединява качествените ключари в страната, така и да противодейства на престъплението домова кражба. Това е едно престъпление, което заема неизменна част от общата престъпна картина и на което може да стане жертва всеки един от нас. Основна причина за това престъпление е липсата на информираност сред обществото за видовете ключалки и нивата на сигурност. Защото именно ниското ниво на сигурност ключалки са тези, които създават предпоставка за извършването на кражбата. Докато високото ниво са тези, които осигуряват превенцията. За да достигнем до по-широка общественост, Съюза на ключарите инициира направата на видеоклип, който с любезното съдействие на Столична община ще се излъчва по екраните в Метрополитен София. Тук е момента да изкажа своята голяма благодарност на младия талантлив режисьор Иван Москов, оператора Михаил Делчев и големия български актьор Юлиан Вергов за това, че клипа стана възможен. Като партньори в кампанията Съюза на ключарите покани Главна дирекция Национална полиция, с които имаме споразумение за сътрудничество и взаимодействие и работим от много години, Столична дирекция на вътрешните работи, с които също имаме споразумение и работим от години, Столична община, с които партнираме за първи път, но се надявам партньорство да продължи и занапред, и Международната полицейска асоциация ИПА секция България. Сега надявам се, че тази кампания ще има правилния ефект и че хората ще се замислят върху това вратите им добре ли са обезопасени и ако не са, да го направят своевременно, а не след като има извършена вече кражба. Такава информация може да се получи в всички ателиета на Национален съюз на ключарите в България, където нашите членове, освен че са с високо професионалисти, са с чисто съдебно и криминално минало. Надявам се кампанията да има положителен ефект. Искам да дам думата на инспектор Росен Белишки, Главна дирекция Национална полиция. Добър ден и от мен. Добър ден и от мен. Аз съм инспектор Росен Белишки от Главна дирекция Национална полиция. Реално от далечната 2008 година работя по превенция на престъпленията, свързани с кражби и най-вече домови кражби. През годините съм се убедил, че изключително важно е да има такива превантивни кампании и да информираме гражданите за това как по-надежно да се защитават. Това е защото всички разбираме, че няма как пред всяко едно жилище, пред всяка една врата да стои полицейски служител. Така че усилията за това да информираме гражданите също е наша грижа и през годините ние многократно сме го правили. Изключително сме благодарни на господин Сапунджиев и на Съюза на ключарите, които той представлява. Наистина това, което той каза, през годините той много е помагал както на Главна дирекция Национална полиция, така и на Столичната полиция във връзка с разследване на различни престъпления, във връзка с повишаване на компетентността на служителите, които работят по този тип престъпления, провеждани са семинари за обучение. Често пъти го търсим за експертни съвети, за да разкрием и за да сме по-наясно с механизма на извършеното престъпление. Така че наистина много е важно за нас такава кампания по превенция да има и по-често да достигаме до хората. Ще ви запозная с малко цифри, за да разберете как се движим през годините. На територията на цялата страна за 2024 година има регистрирани 3217 домови кражби. За сравнение, през цялата 2023 година са били 3638. Реално 421 случая по-малко на извършени домови кражби. Това, което е важно, и ще върна малко ретроспекция години назад, за да разберете как се движи тенденцията. Преди 5 години
кражбите са били 5420, почти 2000 повече от 2024 година. 10 години назад са били 11500. 15 години назад са били 14 000. Виждате колко голяма е динамиката. От едни 14 000 престъпления преди 15 години, сега сме на едни около 3200 престъпления. Голяма част, нали, от това да бъдат намалявани този тип престъпления, както успешните действия на полицейските служители, както на Главна дирекция национална полиция, така и на всички териториални структури, но всъщност и кампаниите, които ги провеждаме, за да запознаем гражданите с това какви заключващи механизми да имат, също е от голямо значение. Това, което можем да отбележим и е важно да се знае, освен през заключващите механизми, жилищата могат да бъдат обект на престъпление чрез умяване, но това все по-рядко се случва. Затова и важността именно на това с какви заключващи механизми е снабдено даденото жилище. Другото, което е важно, контрола на достъп на жилищните сгради, където има добър контрол на достъп, там вероятността да се случи престъплението домова кражба е сравнително доста намалена. Разбира се, това, което е важно да обърнем внимание, че особено през летните месеци, през отворени прозорци и балконски врати също могат да се случат домови кражби и разбира се, проникване през дограма или балконски врати, които са затворени, но всъщност сравнително лесно биха могли да бъдат преодолени. Така че сигурността на гражданите е наша много важна грижа и ние се опитваме по всякакви начини, освен с всички действията на полицията, които правим, а те са много, но разбира се няма как да ги обявим в национален ефир, но и тези кампании, които водим. И разбира се, това, което ще кажа като по-скоро някакъв тип заключение, много ни е важна работата с Столична дирекция на вътрешните работи. Обръщаме особено внимание там, защото това е най-големия град в България с най-много жилища, респективно най-много домови кражби. По-голямата част от тежкия криминален контингент живеят именно на територията на София, така че през годините многократно сме провеждали съвместни специализирани полицейски операции с колегите от Столична дирекция и реално именно техните усилия са в основата на това такъв голям град като София, толкова малко престъпления домови кражби да има. Нека колежката вече, която от Столична дирекция, може да каже повече данни по случая. Добър ден, казвам се Елена Кръстева и съм инспектор в сектор кражби на Столична дирекция на вътрешните работи. Работим от доста време съвместно с Съюза на ключарите, както и Главна дирекция криминална полиция, както колегата каза. През месец март Съюза на ключарите и конкретно с господин Сапунджиев проведе обучение на служителите на СДВР, както на дирекцията, така и на всички столични управления, с цел запознаване с новите тенденции при заключващите механизми, както и възможностите за проникване на извършители, особено в домовете. Тази кампания, която той проведе, вече показва резултати. За да можем да опазим жилищата си, е необходима такава кампанийност в превенцията. Особено гражданите трябва също да са много бдителни, което също да помогне в опазването на домовете. Столицата е най-многолюдният град в България. Анонимността на извършителите на този тип престъпления, домови кражби, е доста голяма, тъй като в големите квартали те успяват да се придвижват незабелязано, тъй като хората не се познават там. И нашето наблюдение спрямо тях е значително ограничено в София, особено когато те прииждат тук от малките градове на страната с цел извършване на този тип кражби. Сега необходима е, освен това, и голяма бдителност на гражданите, когато сте си вкъщи и чуете някакво тропане, чукане или силни звуци, които се издават в съседния апартамент или на етажната площадка, когато знаете, че съседите ви ги няма, е необходимо да се сезира веднага полицията, за да може да се
направят действия по тяхното залавяне, задържане и така нататък. Освен това, дори да не се обадите от страх или каквото и да било, е необходимо да наблюдавате техните действия. Ако можете да направите точно описание в последствие на извършителите, да дадете марка, модел на автомобил, с който се оттеглят. И това е полезно за нашата работа. За да можем да опазим домовете си, ние работиме с едно такова мото. Домът е нашата крепост, но за да го опазим, трябват съвместните ни усилия. Това е така, защото за да го опазим този дом, хората трябва да са снабдени с достатъчно добри ключалки, брави и особено вратите да са от масивно дърво или метал, които да могат да предпазят или да спрат извършителите на този тип кражби. Също така, когато хората отиват на летни почивки или зимни почивки, е необходимо да сезират съседите си, да сезират, за това добросъседските отношения са много важни, да сезират близки роднини, които да наблюдават апартамента им, да включват от време на време лампи, когато тях ги няма. Защото нашия контингент или такъв тип извършители обикновено набелязват домовете, в които проникват в тъмната част на денонощието. Проникването става или в по-ранните часове в интервала между 10 и 12 или през нощта, когато всички спят и никой не ги усеща или чува. Така че превенцията като кампания е много важна за предотвратяването на този тип кражби, като помага в последствие и за доказването им при залавяне на извършителите. В Столична дирекция се забелязва тенденция на спад в домовите кражби, както колегата цитира цифри, като се запазва процента разкриваемост, което означава, че имаме повече заловени извършители на такива престъпления. Това е което аз... Искам да дам думата на господин Будинов, директор дирекция сигурност на Столична община. Добър ден и от мен. Господин Сапунджиев ме представи. Искам да благодаря на господин Сапунджиев за тази инициатива по превенция на домовите кражби, както на Главна дирекция Национална полиция, на Столична дирекция на вътрешните работи, на Министерство на вътрешните работи и на всички институции, които са ангажирани по тази превенция, която е относно домовите кражби и не само тя. Столична община изцяло подкрепя тази инициатива и не само нея, и всички други, които са свързани с превенцията и сигурността на гражданите в столицата, които живеят, които идват като хора, които са тук, за да посетят града и да си направят даден вид екскурзия, хора, които работят в бизнеса, хора, които живеят тук. И това е една много добра инициатива, която занапред се надявам да става все по-популярна и да може да стига до всеки един гражданин, да се запознае с всичко това, което представиха от Главна дирекция Национална полиция и от Столична дирекция на вътрешните работи, защото много добре знаем, че превенцията е една от първите стъпки, за да не се случи това, което е в помислите на тези, които имат така злонамерени мисли и деяния, които искат да осъществят. Така че това ще го подкрепяме и ще го подкрепяме и занапред. Винаги сме работим и ще работим с институциите като МВР и всички други правоохранителни и правораздавателни органи. Благодаря ви. Бих искал да дам думата на госпожа Десислава Викторова, генерален секретар на ИПА секция България при Международната полицейска асоциация и председател на регионална секция София град. Благодаря ви, господин Сапунджиев. Добър ден и от мен. Преди всичко бих искала да ви уверя от името на управителния съвет на ИПА секция България към Международната полицейска асоциация, че за нас е изключително важна възможността да подкрепим националната кампания за превенция на домовите кражби. Международната полицейска асоциация включва в своя състав както действащи, така и бивши полицейски служители. Съществува от 75 години. Националната ни секция е формирана преди 31 години.
Националният съюз на ключарите в България в лицето на господин Сапунджиев и неговите колеги успешно си партнира с ИПА секция България. Когато човек се замисли, потенциално всеки един от нас е бъдещ, възможен, потенциален пострадал от домови кражби. В забързаното ни ежедневие не ни остава много време да помислим за превенция, за това как да защитим своето жилище и много често реагираме адекватно, след като най-лошото вече се е случило и домът ни е осквернен. Използвам тази дума, защото тези, които вече са пострадали от домови кражби, знаят как се чувстват и как се разхождат в своите стаи и знаят, че някой друг чужд, който те не познават, под маската на анонимността се е докоснал до най-съкровенните им вещи и жилището, което, както казаха преждеговорящите, е тяхната крепост. Ще се постараем като национална неправителствена организация да участваме активно в националната кампания чрез своите регионални структури на територията на цялата страна. И още веднъж благодаря за възможността да си партнираме и в този проект. Аз се надявам, че края на тази кампания ще е успешен. Повтарям го за пореден път и че на края на годината националната и столичната полиция ще отчетат още по-голям спад в домовите кражби. Благодаря за вниманието. Петрови са на почивка и някой току-що ги обра. За щастие обаче това е само снимачна площадка и всичко е по сценарий. За всички нас е по-добре едно престъпление да бъде предотвратено, отколкото да бъде разкрито. Не ставайте жертва на престъплението домова кражба. Служете ключалки висок клас на сигурност. Информирайте се в ателиетата на членовете на Национален съюз на ключарите в България. Подсигурете вратата си и предотвратете този сценарий в истинския живот.